6-7 часа. Вирго пусна цял албум, брат. Реагираме на албума на Вирго. Соски Вирго. 4 с Вирго. Каза, че и викат баби, ма вече не яме леско. Знаеш, соса генг, семете, мръсна схема. Мръсна схема, джобове обемисти, трите къта мъе сме расисти. В квартала ми секс, лъжи, пари. Прости ни, че още сме млади, че сме страни и ги пълним с опияти, че безстранни сме и нямаме прегради. Твоята любов съм заробен, като отровен, ти си ме заражата. Зимата е гроба, ти си пролет, ти като съм хоплес, ти ми връщаш вярата. Здравейте, приятели! Наскоро пред нас зрителите се откри изцяло нов свят, в който YouTube и TikTok канали набраха такава популярност, че се прехвърлиха от малкия екран на телефона на големия екран по кината. Бай Иван от светът на ванката навлезе в света на киното. Да, първата анимация изобщо е филмчето Фантасмагория, направено през 1908 година. Само 7 години по-късно обаче има данни, че съществувал и първият български анимационен филм. Днес реших да отскоча до красивия стар Несебър, за да помогна на малък семейен ресторант. Бойната супа е стар семейен ресторант. За да стега до скапания магазин цел ден, не можеш ли го свършиш това, брат? За какво мене ме чакаш? Какво става, Анди Арми? Вие сте със студиото на Анди. Тук сте попадали поне веднъж на темата на днешното видео. Lord of the Mysteries. Днес ще си говорим за Demon Slayer Infinity Castle филма. Най-накрая излезна третия сезон на Squid Game и ни остави с шокиращ финал. Когато си говорихме за най-очакваните филми за 2025 година, споменахме и най-голямото гейминг заглавие за тази година, а именно филмът Minecraft.